Добър ден от центъра на София. Намирам се на площад Александър Буров и зад гърба ми е входът на президентството. До мен обаче е Националният археологически музей. Днес решихме да ви покажем подготовката на най-новата временна изложба «Спасени съкровища на България», която се организира съвместно между НАИМ и МВР. В нея участват още 18 музея от страната със съдействието на Столична община и Министерство на културата. Преди да влезем през централния вход, ще ви заведа до служебния, за да ви покажа откъде тръгва пътят на една изложба. Пътят на тази изложба е специален. Специален е за това, защото е много по-различен от този, с който сме свикнали. Всъщност, специален замества всички тежки прилагателни, с които мога да го опиша. Това е една изложба на престъпленията, които се извършват системно у нас вече повече от 25 години. Това е само върхът на айсберга на веригата и маняри, дилъри, колекционери. И слава Богу, тази изложба ни показва, че лошата верига може да бъде прекъсната. И артефактите могат да се върнат на местата си. И че дори ние, археолозите, виждаме в нея нещо спасено. Защото средата, в която са открити находките, и от която ние, специалистите, извличаме историческа информация, е безвъзвратно изгубена. Добрата новина е, че имаме сили. Имаме сили да звъним в полицията, да свидетелстваме, да обвиняваме, дори съвместно с полицаите да провеждаме разкопки в частни и маниарски дворове. Имаме сили да показваме тъгата си, когато реставрираме артефактите за тази изложба и когато ги подреждаме в залата. И въпреки, че липсва обичайната ни еуфория, ние имаме сили да я наречем спасени съкровища. Защото, когато хората видят какво е спасено, тогава ще разберат колко много е необратимо изгубено и за нас, и за децата ни. И само така ще проумеем, че единственият начин да ограничим иманярството е като бъдем нетърпими към него. И така стигнахме до лабораторията на НАИМ, мястото, където се събират всички артефакти, които участват в една изложба, за да бъдат подготвени за експониране. Добър ден! Добър ден! Отивам да говоря с главен асистент доктор Петя Пенкова от лабораторията за... Анализи, консервация и реставрация. Здравей, Петя! Здравей! Ще ми разкажеш ли малко повече за това върху какво работиш? Това е един от предметите, които са включени в изложбата «Спасени съкровища на България». Апликация, върху която всъщност на повърхността е отложен един черен слой, неясно от какво. Но анализите много често в тези случаи не са достатъчни, за да ни покажат какво са имали намерение да направят хората, които придават по-добър естетически вид на предметите, които явно се изкопават от археологически обекти. Колко предмета преминаха през лабораторията във връзка с тази изложба? Честно казано, аз не знам колко им е броя. Достатъчно много. Мария Тасева работеше основно по предметите. Но това са предмети, които вече са влезли във фондовете на музеите в България. И за съжаление, понякога е много трудно да се прецени дали те са оригинални или са фалшиви, тъй като се правят вече в България много добри фалшификати. И не винаги е възможно да се разбере дали е оригинал или е фалшификат, въпреки всички анализи, които може да се направят, защото понякога се използва материал, който си е Античен. Да, от времето, когато се предполага да е бил направен предмета. Този предмет стои върху поканата на изложбата, нали? Да. Той вече е предаден в нашия музей. Ще влезе в нашия фонд. Той е в нашия фонд. Да. Би ли го завъртяла малко?
страна има също лице. Страхотно. Кажи ми, каква е разликата, когато се почиства нещо от благороден метал или от бронз и какви са проблемите основно? Благородните метали общо взето по-малко се нуждаят от нашата намеса. Когато говорим за злато, на практика ние имаме само едно леко отстраняване на отложение от пръст. При среброто е по-сложно, защото то става крехко с времето, а вече бронза е съвсем друг начин на третирането. Основно механични методи използваме за почистване. Да. Ще покажеш ли черпачето, моля? Да. Черпачето също е много красиво. Фокусирахме дръжката. Много е красиво. Да. Айде, чао! От лабораторията експонатите тръгват към залите на музея. В случая с нашата изложба, те отиват в залата за временни експозиции. Ще използвам времето, докато се придвижваме, за да ви разкажа малко повече за Наим. За нашата теренна работа се чува доста по медиите, особено в летния сезон, когато липсват злободневните политически новини. Археология Bulgarica цяло лято показва кухнята на полевия живот. Сега ще ви илюстрираме и подреждането на артефактите, нещо, което не е достъпно за всеки. Благодаря! От тук попадаме в централната зала на Националният археологически музей. Той се помещава в Буюк, т.е. голямата джамия, която е изградена в края на 15 век. По време на освободителната война, изоставената джамия е превърната в болница. В края на 1879 година сградата е предоставена на новосформираната библиотека, към която се добавя и музейна сбирка. Впоследствие библиотеката и музеят се разделят и археологическият музей остава тук. Временно, разбира се, защото сградата е неподходяща. И така, временно, археологическият музей е тук малко повече от 130 години. Очаква ни главен асистент доктор Камен Бояджиев, който е един от кураторите на изложбата и ще ни разкаже малко по-подробно за нея. Здрасти, Камене! Здравей, Сирма! Кога се открива изложбата? Изложбата се открива официално на 6 ноември, като може да бъде посетена от публика от 7 ноември до 27 януари до година. Добре, разкажи ми малко повече за нещата зад теб. Нещата в витрината зад мене са така посветени тематично на тракийското въоръжение. Включително единия корински тип, изключително редки находки. Това е втория, който аз знам в България, заедно с известния от военно-историческия музей. Един шлем тракийски тип на коленници, които е възможно, поне са придобити заедно с шлема от органите на МВР. Възможно е и да са открити заедно, да са свързани с едно погребение. Също така колекция от различни места, основно от Плевенския музей, но също от Смолян, Перник, от въоръжение, нападателно, върхове за копия, къси ножове и къси, ножове и къси мечове, така наречените махайри, характерни за късножелязната епоха или тракийските
войни, една колективна находка от върхове за стрели и един интересен, за съжаление, много малък фрагмент от позлатен наградник, но може да видите много детайлно изработен и впечатляващ, който е постъпил във фонда на Регионален исторически музей Перник. Тоест, действително, цялата палитра на тракийското въоръжение общо взето е представена тук. Витрината с римската керамика, всъщност основната колекция от в момента е в Националния исторически музей, но произхожда от Рациария, вероятно некропол на Рациария издаден. Еми да, тъй що като ме... толкова добре запазени цели съдове, включително антропоморфната чашка от там, два от трите зелено глазирани съдове, малките купи с бърботиното, тази шишерковидната украса, всичките са от некропола на Рациария. И колекция лампи, канделабър от различни места, но основно от Плевен, може би от някъде район на Плевенско най-вероятно, може би дори някъде Ескус или района на Ескус, не знам. Но да, тук предполагам и ти можеш да добавиш по-професионално детайли от мене върху римската керамика, но очевидно с страшна сила са работени римски некрополи. Да. Особено в Рациария. Да, в Рациария със сигурност, но явно не се ограничават само там. Да. Явно навсякъде полиме са, тъй като Плевенско доста богата колекция има, че и други музеи от Северна България. Да, Рациария може би най-покъртителният случай, но далеч не единствения. В залата е и доктор Слава Василева, която е специалист по антична керамика и ще ни разкаже малко повече за един много хубав кратер. Здрасти, Слава! Здравейте! Това е наистина много хубава находка. Тя е така един пример на късно-класическата възопис, атическа. Сцената е много интересна, много специфична, защото представя празник в чест на бог Хермес с изображение на алтар и с посветители, които окичват самата статуя. Но така не толкова често среща на сцена и затова много, много и се радваме. Къде е открита? Не се знае, за съжаление. В кой музей е сега? Съхранява се в Националния исторически музей. Тази витрина, която в момента е витрина в развитие, е посветена на тракийските колесници и по-скоро в случая на ограбването на тракийските колесници от тракийски гробници, за съжаление. В момента са представени апликации от една представителна колесница, вероятно на тракийски аристократ от ранната римска епоха. За съжаление, все още увита в опаковката си е една иначе много интересна статуя на почиващия Херакъл с малко тъжна, но история в крайна сметка с хепи енд. Тя е открадната от Регионалния исторически музей в Видин в смутните години на ранната демокрация. Да. Но в крайна сметка е заловена от органите на МВР преди да бъде изнесена от страната и отново върната на музея във Видин. Всичките стъклени съдове в тази витрина са от фонда на Регионален исторически музей Хасково, като са заловени при акция на органите на МВР, за съжаление, както обикновено в такива случаи, с неясен происход и неясна история. Включително не е изключено предвид мястото и предвид доста нетипичната за нашите земи форма на съда във форма на камила, дори не е изключено евентуално да става въпрос и за някакъв канал, който просто преминава през наша територия и дори да не, поне въпросния съд може дори да не произхожда от нашите земи. За съжаление, цялата тази история за нас е загубена. Реставраторът Чавдар Чумаков може да ни покаже някои много интересни детайли, които са видени по време на реставрацията на част от фибулите, които са включени в изложбата. Даре? Здравейте! Ето тук може да видите нещо характерно, което, както казахте, открихме в лабораторията в процеса на работа на тези открити находки. Както може да видите, част от тях са правени от отделни фрагменти на иначе оригинални предмети, събирани на части и след това лепени
или спояване, или слепване с характерна паста, лепило, пълно с различни вещества вътре, което се откри при реставрацията и консервацията на тези предмети. Да. Те не са фалшификати, но са ставени от различни части. От някои части, да. Ето тук също може да видите как е сглобено от две. Как е сглобено на две. То много добре, не знам дали се вижда на камерата, се вижда дори различният цвят на метала и как при сглобяването явно се е наложило да бъде... Би ли го обърна? Да се види резултата. Ето. Да. Може да го видите. Такова лоишко предложение ми беше. Ма пък ако знаете какъв хубав фокус направи апарата. Като никога. То точно в този момент. Така. Така ли да остана там толкова... Толкова малко. Добре подредено. На фона на това изобилие в гарнет, гарнето ви направо е празно. Това може аз за кадър да го... Това може аз за кадър да го... Просто от